Аз съм алфа и омега, началото и край. Слушайте ме, чада мои, що ви говоря. Аз съм алфа и омега, началото и край. Слушайте ме, чада мои, що ви говоря. Чуйте, чуйте моите словеса. Престанете, чада мои, да ме разпъвате. Чуйте, чуйте моите словеса. Престанете, чада мои, да ме разпъвате. Людите ми с моето име нека се смирят, да потърсят моето име и се помолят. Людите ми с моето име нека се смирят, да потърсят моето име и се помолят. Чуйте, чуйте моите словеса. Престанете, чада мои, да ме разпъвате. Чуйте, чуйте моите словеса. Престанете, чада мои, да ме разпъвате. Ще послушам от небето вашите молби и ще изцеля душите на моите избрани. Ще послушам от небето вашите молби и ще изцеля душите на моите избрани. Чуйте, чуйте моите словеса. Престанете, чада мои, да ме разпъвате. Чуйте, чуйте моите словеса. Престанете, чада мои, да ме разпъвате. Започвам това послание с една хубава и прекрасна песен. И благодаря на Бога за тази песен, защото тази песен е изобличаваща, насърчаваща и може да се каже, че в тази песен говори самия Бог. И когато чуваме тази песен, престанете, чада мои, да ме разпъвате. Наистина има страх и има доста дълбок смисъл в това послание, което говори Бог в тази песен. Но вижте, когато ние казваме, че ние не разпъваме Господ,
И много хора казват, ние не разпъваме Господ. Ние не го разпъваме. Но реално погледнато от наша човешка страна, ние винаги разпъваме Господ в живота си. Да, разпъваме го. Като постоянно се грешаваме. Като постоянно се грешаваме и не се осъзнаваме, че нашите грешки ни карат да разпъваме царят, този, който е дошъл като една изкупителна жертва за нас. Но благодаря на Бога, че Бог наистина ни дава духа си и ние чрез този дух, благословен да бъде Святия Божи дух, ние чрез него викаме: Татко мой, Татко мой, Татко мой. Викаме: Татко мой, прости ни. И днес се чудя, кой може да ни прости, кой може да ни даде утеха в душата, кой може да ни успокоява мислите и кой може да изцели здравето ни. Няма такъв човек. Лекарят може да изцели болката ти или да оперира това, което е като дефект в тебе, само и само да бъдеш възстановен в тялото. Но задавайте въпрос на себе си: кой може да изцели душата ти? Има ли такъв лекар, който може да изцели душата ти? Земен лекар. Има ли такъв? Намира ли се изобщо такъв лекар, който може да изцели душата ти? Няма такъв. Няма такъв. А самият Исус Христос, нашия цар, апелира едно слово към всички нас като човеци. И това слово се намира в Матей 11 глава и казва: дойдете при мене всички, вие, които се трудите и сте обременени. И казва: и аз ще ви успокоя. Тогава, когато ние идваме при Христос с наранената душа, с наранено сърце, с наранени мисли, тогава, казва Господ, ще взема от вас това, което ви мъчи и ще ви направя свободни. И въпреки всичко това, което чуваме от страна на Бог, ние пак казваме: къде да отидем? Къде да отидем? Правиме си резервация да отиваме на почивки, правиме си резервация да заминем за някаква чужда страна и си казваме: там ще намерим по-добро спокойствие, по-добро ще намерим за нас. Но вижте, задаваме си въпроса: тогава ние, когато отхвърляме тази покана или този апел, който отправя към нас самия цар,
И ние занамеряваме неговата покана и си казваме, ще си направя резервация. Ще отида в някакъв санаториум, ще отида някъде на почивка или ще си направя резервация да замина за някаква чужда страна. Уверявам те, че няма да намериш такава утеха. Уверявам те, че няма да намериш такова спокойствие. Уверявам те, че ти пак ще бъдеш със същите си мисли, със същото си притеснение, със същата тегота в тебе. Където и да отидеш, каквото и да направиш. Идва време, когато свършва тази почивка и ти казваш, трябва да се върна от дома. Но с идването си в дома, същите спомени се връщат в тебе. И ти пак си обременен с същите проблеми, с същите мисли в тебе. Макар че това кратко време малко те е накарал и забрави за проблемите си, за безпокойството си. Но виж, когато ти се връщаш у дома си, в твоя собствен дом, в твоята къща, от почивка или от тази, да нарека, разходка в чужбина, ти пак се връщаш у дома. И след като се връщаш у дома, в твоята къща, твоите мисли и твоето притеснение пак почва да те смачка. Тогава много е лошо, когато ние отхвърляме поканата на Господ. Защото Исус Христос не говори празни думи. И ако ние сами решихме да намерим някакво спокойствие или някаква утеха, уверявам ви, че няма да намерите такава утеха и няма да намерите такова спокойствие. Ние всички сме човеци. Не сме богове. Ние сме човеци. А човекът е земно същество, който Бог го е благословил да живее тук в тази земя. Тогава, когато дойде време да отидем при Бога, тогава ще бъдем небесни същества. Но сега днес в този свят сме земни същества. Земни човеци сме. Но вижте, има една разлика, когато едни идват и приемат този апел, който самият Христос казва: дойдете при мене. Има хора, които идват и приемат този апел за себе си. И живеят. Живеят съвсем различен живот. Уверявам ви, че всеки, който е дошъл при царят Исус Христос и е приел този апел за себе си, гарантирам ви, че той много е съжалил. Той много е съжалил и си е казал: аз защо не дойдох по-рано? За да намеря утеха и спокойствие за себе си. Виж, отвън може да се преструваш. Да кажеш: аз не трябва да показвам емоциите си, не трябва да показвам нищо свое отвън на хората, защото хората ще ми се смеят или ще ме попитат:
какво ти е, защо си така умислен или защо си така отруден и обременен. И ти трябва да започваш да им разказваш всичко. Но на някои хора не им се говори, но просто си премълчават мъката, премълчават си притеснението вътре в себе си и няма на кого да кажат, защото казват, ако кажа на някой ще ме подиграва. И тогава толкова ли е маловажно апелът за теб, който отправя за теб Исус Христос? Толкова ли го правиш маловажен този апел? Няма къде да избягаш. Няма при кого да отидеш. Няма кой да те успокоява. Нито резервацията на почивка, нито резервацията на санаториум, нито резервацията за пътуване в чужбина. Това няма да те успокоява. Но когато казва Бог чрез Словото си, аз те възлюбих, какво говори това за теб? Думата аз те възлюбих, какво означава за тебе? Нещо обикновено ли? Нещо просто? Или нещо, което е несмислено да каже? Това ли мислиш за тебе? Така ли разсъждаваш за тебе? Това ли си избрал за тебе? Какво от това, че е казал Исус Христос? Аз знам, че има Бог. Да, слава на Бога, има Бог. Но сърцата ли, знаете ли на къде вървят? Сърцата ли вървят на някъде другаде, там където няма да намериш нито спокойствие, нито утеха, нито пък радост. Престанете, чада мои, да ме разпъвате. И ето с тия наши намерения ние разпъваме в себе си Господ Исус Христос. Знаете ли защо? Защото отхвърляме Неговата покана. Отхвърляме Неговият апел. Това, което говори и казва, че Словото си: дойдете при мене, вие, които сте отрудени и обременени. Господ Исус Христос обременен ли е? Отруден ли е? Няма такова нещо. Знаете ли, че на небето има постоянна радост? И там на небето няма мъка, разберете го. Там на небето няма никакво притеснение, никаква агония. Там няма смачкане на твоите мисли, на твоята душа. Там няма болка. Там няма скръб. Скръбта, болката, утеснението, агонията, смачкането на твоя живот, на твоята душа, това е на земята. Ето защо казвам, че ние сме земни същества. Ние не сме небесни. Земният човек или земното същество, той ще изпита тези неща върху себе си. Но онзи, който живее тук в тази земя и се озова на апела, който Исус Христос го е казал: дойдете при мене, вие отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Уверявам ви,
че Той мнозина от нас, мнозина казва, от нас е успокоил. И сега онези, които са успокоявани, няма къде да отидат. Нито в санаториум, нито в някаква почивка, или нито пък резервация за чужбина, да си почиват малко. Просто е безсмислено. Ние обръщаме повече внимание на себе си. Повече сме загрижени за себе си. Повечето обръщаме внимание за себе си. Както днешната реклама казва, какво ще ядем? Какво ще ядем? Постоянно хората казват, какво ще ядем? Самата дума, какво ще ядем, това е притеснение. Това е агония. Това е притеснение. Цял живот ядеме и пак сме гладни. Цял живот отиваме на почивки и пак сме жадни за почивки. Цял живот пътуваме за чужбина и пак сме гладни за чужбина. Но казвам така, спри се за малко. Сложи стоп на себе си. И направи един кръгом. И насочи мислите си, насочи душата си, насочи ума си към Господ Исус Христос. И нека тази уста, която имаш от Господ, да не бръщолеви празни думи и да каже какво ще ядем, или трябва да си намеря някъде да отида за известно време малко да си почивам. Виж, тази уста говори и изповядва. Но Бог ти е поставил уста в теб, ти да говориш. Защото твоето слово, което изговаряш от устата си, то съдържа сила. То съдържа сила. То съдържа здраве, радост и благословение за теб. И какво искам да кажа с това, което наистина ние изповядваме? Нима Бог ти е дал уста и език само да бръщолевиш празни думи? Бог те е благословил с прекрасен глас. И знаеш ли? Устата и гласа говорят. Не може ти само да жмичкаш нещо с устите си, но ако нямаш глас, никой не може да те разбере. Никой не може да разбере какво искаш да кажеш. Но когато говориш и говорът ти издава глас, и по гласа хората разбират ти какво искаш да кажеш. Но дори да си безмълвен, има един, който разбира твоята мъка. Има един, който разбира твоите мисли. Има един, който разбира проблемите ти в тебе. Ето за това казвам това, което казва Исус: дойдете при мене. Исус Христос се обръща към нас и казва: маловерци, къде е вярата ви? Исус се обръща към нас и казва: маловерци, къде е вярата ви? Ние днес в много неща вярваме.
Вярваме в много неща. Понеже Божието Слово казва, че слушането идва от... Вярата идва от слушане, а слушане идва от Божието Слово. Но днес в този свят има едно чуване, има една вяра, която е суетна. Отидох в еди кой си санаториум, там беше много прекрасно. И ти чуваш това, което говори твоя събеседник пред тебе, и ти чуваш и приемаш неговите думи и включваш действие и казваш: и аз ще отида там. Много лесно приемаме думите на човек, който ни казва: отидох в еди кой си санаториум и там си прекарах чудесно. А пък обслужването беше направо... Нямам думи. И ти чуваш това и го приемаш. Самата дума чуваш, ти чуваш. Но когато казваме приемаш, това означава, че ти включваш вяра в това. И с това, което приемаш, включваш действие. Ще отида. Отиваш и ти там и казваш: прекрасно е. Действително, този мой приятел или събеседник, който ми е казал, много добре си прекарах. Верно е. Но когато един човек ти говори за Господ, но когато един човек ти казва, че Царят Исус Христос отправя апел към нас, човеците, и казва: дойдете при мене всички вие, които се трудите и сте обременени. Абе, има Господ, знам. Това, казвам, ще те погуби. Ако ти не се обърнеш към Господ, ако ти не приемеш апелът, който отправя към теб, ти ще погинеш в греховете си. Тогава твоят санаториум и твоята чужбина няма да ти избавят. Защото цял живот ти повече си обръщал внимание на себе си, но си забравил, че след смъртта си ти ще застанеш пред този, който е отправил апел към теб: дойдете при мене. Вие всички, които сте отрудени и обременени, и казва: аз ще ви успокоя. И ето ние защо разпъваме Христос. Разпъваме го, защото повече обръщаме внимание на себе си. Повече обръщаме внимание на себе си. Но човешкият живот е изпълнен с агония. И ако ние не дойдем при Христос, ако ние не приемем Исус Христос и Неговото Слово и Неговият апел, ние ще погинем в греховете си. Говоря истина. Не лъжа. И тогава какво? Забравяме, че след смъртта си ние ще застанем пред Него. Твоята душа ще се срещне с Господ. Ти директно заставаш пред Него. Тогава какво ще отговориш в твоя полза? Какво ще отговориш за твоя полза? Какво ще е оправданието от твоя страна към Него? Няма да имаш думи. Ще замълчиш, защото заставаш пред царя на целия свят, пред царя на Вселената.
пред царя на всички светове галактики, защото той днес е милостив. Да, казвам милостив, докато си жив в този свят. Милостив е, докато си жив в този свят. Защото не е късно за теб да паднеш пред него и да кажеш: Господи, прости ми греховете. Ето защо казвам, че Бог ни е поставил уста. И в тази уста има и език, и в тях е включен и глас. Много неща чуват гласовете ни. Какво ще ядем? Думата какво ще ядем, това издава гласът ни. Какво ще ядем? Трябва да отида еди къде си. Трябва да търся това. Трябва да търся онова. Но с този глас пред целия си живот ти не си казал: Господи, прости ми греховете. И тогава как го разбираме това нещо? Разпъваме си Христос в живота си, чрез делата си, чрез живота си, и забравяме апелът, който ни казва Христос: дойдете при мене. Ние го разпъваме. А всеки, който разпъва Господ, съжалявам. Съжалявам. Как мислите вие? Че живееме 50 години, 60 години, дори някои живеят 100 години, 120 ли ще живеят? Как го разбирате това? Всичко това, казва Божието Слово, е кратко време. Кратко време. И ти през тези много години един път не си паднал пред Господ. И един път не си изповядвал Господ като цар и господар на живота си. Съжалявам. Много съжалявам, казвам. Съжалявам. Но знаеш ли, мога да ти кажа: стресни се и се събуди. И започни с тази уста, с този език, с този глас, който имаш, подарък от Господ. Започни да викаш към Него. Започни да викаш към Него. Започни да викаш. Защото казва песента: ще послушам от небето вашите молби и ще изцеря душите на моите избрани. Ти може да кажеш, че не си избран, но ти го казваш за себе си. Ти сам с това нещо, което казваш: аз не съм избран, ти приемаш осъждението си. Ти се само осъждаш. Но казва Господ: дойдете при мене всички. Всички. Какво означава това всички? Само определени хора. Само определени хора ли трябва да дойдат при Него? Не. Ние всички сме Божие творение. И земният човек, ако не търси небесния, той никога няма да се преобрази в небесен човек.
няма да бъде преобразен. Макар да живее тук в този свят, той се преобразява. Казва Божието Слово, за човеците е невъзможно, за Бог е всичко възможно. Да, но и за онзи, който идва при Него и приема Него като цар и господар, и за Него всичко е възможно. Как може човек да се преобразява? Преобразява се днес човекът, като отиде в някаква медицинска лаборатория и се преобразява външно с пластики в лицето, в зъбите, в тялото, и казват хората, този човек е постоянно млад. Не се променя. Но колкото да изглеждаш млад, ако нямаш Христос в себе си, ти си изтърмозен. Ти си изтърмозен. Ти си смачкан. Ти си пълен с проблеми. Ти си пълен с отеснение, с притеснение. Няма кой да ти даде утеха. Но думата преобразяване е писано в Божието Слово. И казва Божието Слово, че ние, които приемаме вярата в Господа, ние се преобразяваме. Знаете ли как? Тук, в ума и в мислите ни. Ето защо ние живеем преобразен живот. Преобразен, т.е. нов живот. А нов живот означава нов живот. Обновени в мисли, обновени в душите си, обновени човеци в постъпките си, обновени човеци в нашите страсти, в нашите мисли. И вече не си правиме планове да отидем в санаториум, да отидем на почивка или да отидем в някаква чужбина. Но всеки ден, когато ти заставаш пред Господ на колене и му благодариш за диханието, което ти дава Господ от самото начало, че ти се събуждаш в леглото си и се обръщаш и гледаш съпруга си или съпругата си до тебе, или децата ти, или внуците ти. Това не говори ли за твоето щастие? Това не говори ли за твоята възможност, че има един, който ти дава живот всеки ден? Че има един, който ти дава и показва милост към теб? Ето защо ние трябва да се обърнем към Него. Ето защо ние трябва да направим най-добрата крачка в живота си, да дойдем при Него. Тогава няма да си зададеш въпроса какво ще ядем или какво ще облечем или къде ще ходим. Яш от Божието Слово. Яш от Него, от Царят, като застанеш на колене и се молиш. Къде ще ходим? Оправи пътищата си.
И не си намирай оправдание да отидеш някъде другаде, но отиди на църква. Посещавай църква, там където се проповядва Божието Слово. Там където се проповядва Божия закон и се пеят благословени, прекрасни, боговдъхновени песни. Например, като тази, която още от самото начало съм изпял. Защото ако една песен няма съдържание за небето, това не е песен. Но вижте, самата дума "Аз съм Алфа и Омега, началото и край", слушайте ме, чада мои, що ви говоря. Тук виждаме слово. Тук виждаме апел. И тук виждаме, че Бог отправя послание. И ние просто не трябва да кажем нещо просто, но трябва да насочим мислите си. Когато има събрание, отвън президентът да отправи послание към народа, всичките хора се събират там. Когато трябва да се отправи някакво послание от министрите към народа, целият народ се събира там на това събрание или на този площад, или на тази поляна. И знаете ли, не си намират занимавка, но казват: "Трябвайте да чуем какво ще кажат", или "Трябвайте да видим, да чуем какво ще каже президента". И ти си с възторг, с очакване какво ще каже президента или министрите. Изостряш вниманието си към тях и към словото им. И си готов да приемеш това, което те ще кажат. Аз не го отхвърлям. Защото президента и министрите, това са хора, които са дадени от Бога. Но тогава Господ, когато казва: "Дойдете при мене, всички вие, които сте отрудени и обременени", и просто си намираме занимавка. Ядеме семки, шетаме, насочваме мислите си някъде другаде. Това ни отклонява от посланието, което отправя Бог към нас. Знаете ли, това се нарича непокорство. Това се нарича непокорство. Защото ако ние не се покоряваме на Божите думи или на Божието Слово, ще понесем много големи последствия и ще понесем погубление на живота си. Аз съм Алфа и Омега, началото и края. Слушайте ме, чада мои, що ви говоря. Що ви говоря? Какво говори Господ? Някакви празни думи. Говори някакво нещо, което е безсмислено за нас. Вместо да слушаме какво говори Господ, ние слушаме други неща. Днес наближава Коледа. Има черен петък, има намаляване на цени и давай, втурваме се натам. Купих си това, купих си онова. Обнових си гардероба с това, с онова. Но кога ще обновиш душата си? Кога ще обновиш духовния си гардероб?
С каквито и дрехи да бъдеш облечен, с каквито и скъпоценни накити да бъдеш накитен или накитена, Божието Слово казва, че човешката правда е като една мръсна, скъсана дрипа. А днес никой не иска да облича една скъсана и мръсна дрипа. Ще облечеш ли? Много хора ще се гнусят. Но вижте, тук говори Божието Слово за една мръсна и скъсана дрипа. И това говори за човешката праведност. Каква е твоята праведност? Каква е твоята праведност? Ако ти не си дошъл при Господ и не си оправил отношенията с Него и не си приел Неговият апел, който казва: дойдете при мене всички вие, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. И което казва: аз съм Алфа и Омега, началото и края. Слушайте ме, чада мои, що ви говоря. Ние, когато не слушаме какво ни говори Господ, тогава ние се загубваме. Ние се губим. Може да си гладен, но знаеш ли, твоята молитва към Господ ще те насища. Може да си гладен, но твоето упование в Господ никога няма да те накара да гладнееш. Може да се облечеш с най-скъпи дрехи, да бъдеш накитен с най-скъпоценни накити. И това го правиш да привлечеш вниманието на хората към себе си. Но защо не насочиш Христовия поглед към себе си? Защо? Може да си с скъсани дрехи. Може да си външно много мръсен. Може да си много отхвърлен. Но твоето поклонение пред Бога, това те прави красив. Това ти дава утеха. Това ти дава спокойствие. Защо? Защото слушаш какво говори Господ. Защо? Защото приемаш апелът, който отправя към тебе. Дойдете при мене. Затова казвам така: приеми Божията милост, докъдето си жив в този свят. Приеми любовта Божия, докато си жив в този свят. Приеми милостта Божия, докато имаш време все още да се събудиш на леглото си, да видиш мъжа си или жена си до тебе, или да видиш децата си, внуците си как скачат и играят при тебе, пред тебе. И това ти дава стимул и живот. Това е неописуема милост, която само може да го цени един разумен човек. Казах накити, но знаеш ли, Божието Слово казва, ще ти прочита Божието Слово, за да те насърча. И това е описано в Божието Слово.
Вижте какво казва Божието Слово. А Господ е духът, и където е Господния дух, там е свобода. Трябва да бъдем накитени с най-скъпоценното, което Бог ни дава. А където е Господния дух, там е свобода. Свободен ли си? Днес много духове има в нас, човеците. И тези духове не са от Бога. А тези духове са изпратени от дявола. Дух, наречен безпокойство. Дух, наречен утеснение. Дух, наречен агония. И вижте, ако ние не се обърнем към Господ, тези нечисти духове ще ни смачкат живота. Ще ни смачкат живота. Казва Божието Слово, а Господ е духът. И където е Господния дух, там е свобода. С какво си накитен? С скъпоценни накити, злато, скъпоценни камъни? Къде е душата ти? Ти губиш душата си. Ти имаш тегота и проблеми вътре в теб, в душата ти. И тогава ние, когато не обръщаме внимание на Божието Слово, което ни казва, а Господ е духът, и където е Господния дух, там е свобода. Къде може да намери свобода? Къде? Уверявам те, само при Господ. Само при Господ ще намериш. Другаде никъде няма да намериш. Никъде, уверявам те. Няма да намериш никъде. Но свободата идва при Господ. Свободата идва от Господ, така да го кажа. И Божието Слово казва, че ако Синът не ви е освободил, вие не сте свободни. Кой ни освобождава? Къде намираме тази свобода? Няма къде. Няма кой да те успокоява или да те освобождава. Защото Божието Слово, когато прочиташ Божието Слово, когато ти вникнеш в този съвършен закон, тогава ти ставаш свободен. И това е описано в 2 Коринтияни, 3 глава, 17 стих. А Господ е духът, и където е Господния дух, там е свобода. И така, насърчавам всеки един с това послание.
Отиди където искаш. Направи си резервация където и да искаш, където и да ходиш. Отиди. Ако намериш спокойствие, както ще намериш при Христос, тогава ти ще го разбереш. Да, и аз съм един от всичките тези, които са по целия свят, които са намерили свобода за себе си. Преди да повярвам в Господ, бях човек пълен със смущение, пълен бях с негативни неща. И тогава, когато видях, че ножът опира, така да го нарека, до кокъл, тогава се обърнах към него. И тогава видях. И знаете ли, живея вече 26 години в тази свобода. И съм свободен. И се радвам. И съм щастлив. Единствено с този, който е казал: дойдете при мене всички вие, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. С тези думи ви насърчавам. И казвам така: намерете време. Намерете време, с което време да оплътните вашето време среща с царят. Среща с царят на царете, Господа на господарите и Богът на боговете. Ти имаш връзка с този цар, който никога няма да ти каже: махни се от мене. Това ще ти го каже, когато преминеш от този свят. Когато вече си не съществуваш в този свят, но си вече преминал. И докато си бил жив в този свят, ти никога не си казал: Господи Исусе, прости ми греховете и беззаконията. И не си отдал живота на Него, и не си посещавал църква, и не си чувал Неговият закон, и не си пял Неговите благословени песни. Тогава Той ще ти каже: махни се, не те познавам. Но докато си жив в този свят и дишаш, и живееш, дай възможност на себе си. Дай възможност на себе си. Човек, когато има възможност пред себе си, той винаги казва: ще използвам този случай или тази възможност за себе си. Но вижте, аз не ви карам да използвате Божието благоприятно време за своя собствена цел и да кажете: Бог е милостив, Бог ни прощава, но не знаеш кога всъщност ще те сполети най-неочакваното, което не очакваш. И ненеканения гост, който идва при затворени врати, при заключени врати, той идва при теб и взима живота ти. Този гост се нарича смъртта. Ти не знаеш кога ще преминеш от този свят. Ти не знаеш кога ще те сполети това.
Задаваш ли си въпрос? Имай сърце за Господ. Имай сърце за Господ. Той никога няма да те отхвърли. И той никога няма да те пренебрегва. Само ела и опитай. Тогава ти ще видиш. Уверявам те. И тогава ще бъдеш уверен напълно. И още нещо. Казва Божието Слово. В Римляни 6 глава от 20 стих ще започна. Казва така Божието Слово. Защото когато бяхте слуги на греха, не бяхте обуздавани от правдата. Какъв плод имахте тогава от онези неща? Неща, за които имахте тогава, неща, за които сега се срамувате, защото краят им е смърт, казва Божието Слово. Ще прочета пак. Защото, когато бяхте слуги на греха, не бяхте обуздавани от правдата. Какъв плод имахте тогава от онези неща? Неща, за които сега се срамувате, защото краят им е смърт. Обуздаваният човек от правдата, той се смирява пред Бог. Обуздаваният човек, той се покорява на Бог. Обуздаваният човек, той се осъзнава, че има Бог. Защото казва обуздавани от правдата. Коя е тази правда? Правдата се нарича Господ Исус Христос в живота ти и Библията, Божието Слово. Боговдъхновеното Слово на Бога. Това те обуздава. И ти живееш нов живот според това Слово. Но сега като се обуздахте от греха и станахте, казва, слуги на Бога, имате за това плод, че отивате към святост, която води към вечен живот. Чувате ли? Но сега като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате за плод това, че отивате към святост, която води към вечен живот. Вече обузданието ни, което вече приехме от Господ, имаме плод. И този плод не води към святост. Много хора казват, ние не сме святи. Да, но онзи, който е просветен в мислите си, в ума си и е приел Божието Слово и е приел лично
Спасителя Господ Исус Христос за себе си, за живота си като цар и господар, този човек е свят. Този човек е свят, защото вече си оправил пътищата, оправил си е пътеките, оправил си е живота и оправил си е отношенията с царя на царете. Като се е смирил пред него. И тази святост, казва, води към вечен живот. Божието Слово казва, че нищо нечисто няма да влезе в небесното царство. Нищо нечисто. Онзи, който казва, че той е грешен, той не е свят. Но думата святост, знаете ли какво означава? Думата святост означава човек, който се отделил вече от този свят. Не ходи според вървежа на този свят. Вече е оставил делата си, оставил греховете и беззаконията си и оставил страстите си от този свят и вече има друга насока или посока към Господ. И той се е посветил изцяло в Господа. Това е свят човек. Това говори свят човек, означава отделен за Господа. А всеки, който се отделил от този свят за Господа, казва Божието Слово, но сега като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате за плод това, че отивате към святост, която води към вечен живот. Отделеният човек от този свят за Господ, неговия живот отива към вечен живот. Той отива, директно отива да наследи вечността. И тогава как да го разберем това нещо? Ето защо казва Божието Слово, дойдете при мене, вие всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Когато ние идваме отрудени и обременени при Господ, ние разбираме и виждаме промяната в нас самите. Тогава ние започваме да пренебрегваме този земен свят. Обръщаме му гръб и се насочваме само към Господ. И тогава ние живееме съвсем променен живот. Тук в ума, в мислите. И тогава нашия живот отива към вечност, към вечен живот. И ти започваш да копнееш, и ти започваш да се радваш, защото те очаква една неописуема радост. Едно неописуемо преживяване, което не си го преживявал никога в този свят. Едно неописуемо преживяване, което не си го изпитал нито в чужбина, нито в някакъв санаториум или никъде някъде. Никъде! Но това, което обещал Господ, Той ще го извърши за теб. Само теб иска едно. Отдай живота си на Него. И тогава ти ще видиш каква ще бъде промяната ти и какво благословение ще видиш от Него. И последния стих ще го прочета, за да може да те стресна,
за да може да се събудиш от тази твоя заблуда, която казваш, че да ядем, да пием, да се веселим, защото живота е кратък. Защото заплатата на греха е смърт. Защото заплатата на греха е смърт. Ако ти живееш в греха си, ако ти живееш в беззаконието си, това говори, че ти ще има заплата и тази заплата един ден ще я получиш. Това е смърт. Смърт означава наказание. Но казва, Божият дар е вечен живот в Христа Исуса, нашият Господ. Виждате ли? Божият дар е вечен живот в Христа Исуса. Тогава, когато ние се отречем от греха и от беззаконието си и си насочим мислите според Словото, което говори в песента, аз съм Алфа и Омега, началото и края. Слушайте ме, чада мои, що ви говоря. И казва, чуйте моите словеса. Престанете, чада мои, да ме разпъвате. Разпъваме ли Господ? Разпъваме го. Защо? Защото казва, чуйте моите словеса. Ние не чуваме Словото Божие, което се говори за нас. Ние директно отхвърляме Неговото Слово. Тогава няма спасение за нас. Тогава няма избавление за нас. Защото казва, заплатата на греха е смърт. Това е категорично. И тогава мога да кажа смело, кой ще те избави от смъртта? Има ли някой, който да чуе виковете ти, когато ще бъдеш в смъртта си? Много хора казват, мъртвият като умира и край. Да, но след смъртта ти още по-силно ще викаш. Тогава пред целия си живот ти не си издал глас и не си казал, Господи, прости ми греховете и беззаконията. Бог имаше предвид да чуе гласа ти. И ти този глас си го скрил от Господа и постоянно си говорил какво ще ядем, какво ще пием, какво ще облечем. Но този глас никога не си го издал за Господ да кажеш, Господи, ти си моята канара, ти си моята сила. След смъртта си ти ще викаш. Ти ще викаш. Знаеш ли защо? Защото ще бъдеш там, хвърлен в ада. И тогава ти ще започваш да викаш. Ти ще викаш. Милост, милост! Но няма кой да те чуе там. Но само там ще се наслади един и неговите роби, наречени демони, бесове, които ще те измъчват и ще се наслаждават на твоя вик, който ще го издадеш в ада. Но днес казвам така, викай! Викай! За да може да имаш този дар. А Божият дар е вечен живот в Христа Исуса, нашият Господ. Ти няма да отидеш в ада, когато започнеш да викаш към Исус,
Но ти отиваш на небето, бе, човек. Ти отиваш на небето, разбери го. Аз не ти гарантирам това, гарантира ти го Божието Слово и гарантира ти го самият Исус Христос, царят на царете. Тогава, когато казва, аз съм Алфа и Омега, началото и края, слушайте ме, чада мои, що ви говоря. Какво говори Господ? Дойдете при мене всички вие, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху себе си. Научете се от мене, защото казва, аз съм кротък и смирен по сърце. Смирено ли е сърцето ти пред Господа? Смирено ли е сърцето ти? Смирила ли е се душата ти? Смири ли живота си пред Господа? Дал ли си на тебе възможност да дойдеш при Него и да намериш точно това, което казва, и ще намерите покой на душите си? Затова насърчавам всеки един, който чува или гледа това послание. С това не си намирам аудитория, т.е. не искам нищо да направя, за да спечеля име за себе си. Или да използвам този случай да ме гледате по YouTube, или да придобия някакви големи овации за себе си. Ако го правя това, жестоко се лъжа. Но това го правя заради вас. И съм честен и искрен пред Бога. Желая това слово, което е говорено от Божия дух, това послание да ви докосне. Да се събудите и да посещавате църква, там където се проповядва Божието Слово, там където се пеят такива прекрасни песни като тази. И да бъдете благословени хора. Подари ми нов живот, ти докосна сърцето ми, ти отвори очите ми. О, татко мой Исусе, ела Исусе в моя сън, покажи ми своя рай. Аз не мога да устоя на грешната земя. Ела Исусе в моя сън, покажи ми своя рай. Аз не мога да устоя на грешната земя. Това пак говори за небето. Това пак говори за радостта, която имаме в Господа. Самата дума "дойдете при мене, вие отрудени и обременени, аз ще ви успокоя", говори точно това. Подари ми нов живот. Ти докосна сърцето ми, ти отвори очите ми, о, татко мой Исусе. Който отвори очите? Когато се събуди. Кой те избави от тази грешна земя?
твоята вяра. Затова включвай вяра. Не в това, което чуваш от хората. В еди кой си санаториум видях много прекрасни обслужвания, храната беше перфектна, спалните беха перфектни, обзавеждането. Това всичко е суета. Или допишеш красотата на някоя страна, която си посетил. Божието Слово казва, че камък на камък няма да остане, който да не се срине. И тези хубави, прекрасни издания, които ти днес ги хвалиш, и тази природа, която днес ти я хвалиш, всичко това е обречено за огън. Това е Божието Слово. Но казва, подари ми нов живот. Ти докосна сърцето ми. Ти отвори очите ми, о, Татко мой Исусе. Събуди се. Събуди се. Ела на себе си. Защо казвам така? Защото казва Божието Слово. Защото заплатата на греха е смърт, а Божият дар е вечен живот в Христа Исуса, нашият Господ. Няма повече какво да говоря. Но те насърчавам с това слово. Бъди отделен за Господа. Отделеният човек от този свят, той е свят човек. А плодът на святостта му го води към вечен живот. Води го към вечен живот. Затова пази живота си, пази душата си, пази себе си от този свят и живей в Господа. Бог да те благослови. Ти, който гледаш това видео и чуваш това послание, бъди благословен, укрепен и се укрепвай в Господа с вярата си. И чуваш ли? То като имаш дишане в този свят в себе си и имаш благословен глас, викай към Господа. Отдай слава на Бога. Защото ако аз сега, тук, пред вас, само говоря нещо, но ще кажете, този човек е ням, той не може да говори. Какво да го разбера, като не разбирам нищо? Но когато говоря и се издава глас от мен и ти го разбираш, тогава мога така да кажа, разбираш ме какво говоря. А щом разбираш какво говоря, това трябва да включи в тебе вяра и да викаш към Него. За милост и за спасение, докато си жив в този свят. Господи, моля те, Татко мой, това послание, Боже святи, да достигне до всеки един човек. Да достигне, Господи, Татко мой, до всяко едно сърце. Да достигне, Господи, до всеки един ум. До племе, народ, език, нация, Боже мой. И нека, Господи, Боже мой, това слово или това послание, Боже, да докосне всеки човек. Да докосне, Господи, всяка жена. Да докосне, Господи, всеки младеж. Да докосне, Господи, всяко момиче. И, Боже мой, наистина това слово, Господи, да промени живота на всички, Господи. Боже мой, ние не говорим от себе си. Ние не изявяваме себе си, но ние говорим от Теб, от Твоя дух
и говорим истината, Боже. Татко мой, моля те, Господи, промени. И тогава, когато чуваме тази дума, дойдете при мене всички вие, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Нека Боже да приемат това слово. И нека, Господи, да посещават църква, там, където се проповядва Твоето слово. Там, където се проповядва Твоя закон и се пеят Твоите благословени песни. И Боже мой, да дойде обновление в тези хора. Да дойде промяна в тези хора, Боже. Господи, Божието слово казва, че Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, но който вярва в него да има вечен живот. И че Бог не е пратил сина в света да съди света, но светът да бъде спасен чрез него. И който повярва, е вече спасен. Но който не повярва в Синът Божий Исус Христос, е вече осъден. Затова те моля, Боже, нека да не дойде осъждение в хората, но да дойде спасение. Да викат, Господи, към Теб за милост и за прошка. Докле сме живи в този свят, да живеем с Теб щастливи, Боже, защото Божието Слово казва, а Господ е Духът, и там, където е Господния Дух, там е свобода. Благодаря Ти, Господи. Амин.